артисти. През настоящата юбилейна за нашето 180-та година на нашето училище се случиха в сферата на една политика, насочена към изкуствата на колектива Ноло Панайотиков, която е насочена към популяризиране, развиване и лансиране на изкуството като една от формите за комуникация, по-разчупена комуникация в училищната среда. През настоящата учебна година открихме една уникална заграда, арт-паралелка в първи клас, която е наследник на паралелките, в които аз съм учил художествени в една отминала образователна система. Паралелно с това нашето училище беше одобрено и по националната програма Заедно в изкуствата и спорта. Успяхме да оборудваме художествени ателиета, на които могат да ни завидят дори учениците от художествената гимназия. И настоящата изложба е една от представителните ни изяви по повод участието ни в този проект и по повод нашата 180-та годишнина. С носталгия се спомням, когато бях ученик в художествената гимназия, за нас се говореше като на малката художествена академия тогава. И ще бъда много щастлив и съм убеден, че това ще се случи, че след време на 7-о основно училище ще се говори пък като за малката художествена гимназия в Сливен. На добър час ще имаме двама кандидати за художествената гимназия, така че процеса на работа, заедно с моя колега, който съм привлякал, един страхотен сливенски художник и мой приятел Адриан Аврамов, даде своя резултат. Благодаря, честит празник и напред! Да поздравя младите художници, като възпитаник на 7-о основно училище и болееща за това училище. Много се радвам на това ново попълнение. В тях виждам себе си, когато аз учих там. И се радвам, че духа на училището е запазен, че учителският колектив е толкова сплотен и толкова более за училището и прави толкова много неща. Нека да бъде и да пребъде 7-о основно училище. Честита деца!